Citroen C3 Aircross, върната на време в 8:20 на 9 септември на фона на Витоша и паркинг П3. Какво може да кажем? Леко неудобно, че предния багажник е толкова високо изнесен. При паркиране не се вижда предницата. Иначе компактен автомобил, приятен за управляване. Двигателят е доста така пъргав. Гумите Мишлен са хубави. Багажника, макар да изглежда малък, не е чак толкова малък като за такъв автомобил. Всъщност побира един среден куфар и няколко сака. Така че може да кажем, че е приличен. Седалката задната се сгъва 2:1. Има комплект за оправяне на гуми, но няма резервна гума, защото новите автомобили нямат. Дано не ти се наложи да го ползваш. Така, ето го комплекта. Всичко е наред. Има кора, която може да се махне. Така сравнително дълбоки багажника. Леко изглежда като ритната, но е добра. За връщане назад има някакъв парктроник. Не е много ясно как работи. Но да кажем, че има. Но няма камера. И общо взето на височина е добре. Леко кросовър се води, т.е. по-високи от другите коли. Ето едно Рено Клио е по-ниско. 3 деца отзад се возят без проблеми. Отпред също е прилично. Като цяло, ако трябва да дам оценка от 10, може би за класа си и цената 35 000 лева. Може би 8 или 8,5. Харчи около 6,5 магистрално каране, което е икономично за бензинов двигател 1,3 литра турбо. Доста приятен и пъргав. Всичко е наред по колата. И така. Фаровете са много добри. Круз контрол е приятен. Единствено ограничението за ленти не хваща много добре прекъснатите ленти. Плътните линии непрекъснати добре ги хваща. Други системи, подпомагащи шофьора, може да ограничиш до някаква скорост да не я предвишава. Добра е колата, но няма навигация. И трудно се прехвърля от Android телефон на навигацията. Даже невъзможно. Може би нещо не беше направено както хората, но не можах да прехвърля навигацията, което ме затрудни, защото трябваше и телефона няма къде да се постави. Но иначе като цяло е добра количка. Доволен съм. Айде, чао! Чао! До нови срещи!